Талпата горе към ОСБ-то оплътнена до милиметри. Няма пяни, няма фуги, няма нищо. Горе умишлено сме оставили сантиметър и половина горе-долу два фуга за дифузия, да може да диша. The moment you transform from victim to participant, you become the artist of your life. Във всяко едно поле има анкер. Във всяко едно поле има около 100 анкера. Къщата е 61 квадрата. Конструкцията е 60 на 120 и колони 120 на 120. Ветроопорите и земетръсите, хиксовите, така да се каже, са 50 на 200. Материала е КВХ, внос от Австрия. Покривната конструкция е безупречна, бих казал. Дадахме всичко от себе си. Всичко се монтира с винтове. Сглобява се с винтове. Няма един перон по цялата къща. Винтовете, които ползваме, 6 по 140, 6 по 180, 6 по 200, 6 по 260 и 8 по 300.